На извънредна сесия на Общинския съвет в Поморие бе взето решение за провеждане на частичен местен референдум на територията на общината. Жителите ще решават дали да бъде изградена пясъчна кариера в местността Малка Биберна юг, която се намира в землището на Каблешково. Преди седмица бе организирана и подписка по темата, на която над 2000 души от населеното място казаха не на инициативата. Като се има предвид непосредствената близост на находището до жилищната зона на град Каблешково и до главния довеждащ водопровод на курортен комплекс Слънчев бряг, считаме, че на лице висока степен на вероятност за оказване на негативно въздействие върху живота и здравето на жителите на населеното място, както и върху околната среда. Апелираме Министерството на енергетиката да преразгледа заявеното инвестиционно намерение, като се вземе под внимание желанието на населението на град Каблешково. Инициативата за провеждането на местен референдум е на кмета на Каблешково Ивайло Иванов. Аз от мое име, аз съм сигурен, че изразяваме мнението на жителите на град Каблешково. Искам да ви благодаря за бързата реакция от ваша страна, за да можем да спрем наистина това безумие с Малка Биберна юг, защото знаем, че то ще има последствия не само за град Каблешково, а и за всичките в околността населени места. Кметът на Поморие Иван Алексиев изрази опасения, че реализирането на тази пясъчна кариера ще обезлюди района. Освен това ще наруши биоразнообразието, тъй като над местността преминава миграционният път на дивите птици в Европа Via Pontica. Интересни са и въпросите на Министерството на енергетиката, дали били в урбанизирана територия тези терени. Аз не знам някъде да се прави кариера в урбанизирана територия. А не се пита какъв е начин на трайно ползване прямо на този терен, защото той е горски фонд. Местният референдум ще се проведе на 5 януари. За да бъде успешен, изборната активност трябва да бъде над 40%. Кметът на Поморие Иван Алексиев е категоричен, че ако резултатите не бъдат взети под внимание, ще бъдат организирани протести с затваряне на улици до успех.